И здравейте хора, аз съм Прокиотаке, а като видите днес ще играем Minecraft YouTube Survivor Minecraft YouTube 1, епизод 1. Само да ми заради Minecraft. И да, сега създавам нов свят, се казва ще се казва YouTube Survivor. Донда е хубав вид. Дано създавам. Много е хубав вид. Ще се радвам много. Да. Сега чакам да не заради света. Да, чакаме. Да, и искам да ви благодаря за 5 абоната. Искам да ви благодаря. За кое им среща света? Да, хора, тук може да е забързано. Ако да мързи, няма да го направя. Почти са готови. И генерейта. Само не станат чанговете. Дарт. Да наварим само рендера. Първата замукна фиданка. Фиданка и идвам за теб. Не знам кой каза фиданка изобщо. Това беше голямо дърво, не е фиданка. Първото самотно дърво. Да, мисля първият епизод да е в мината или да строя къща. Да строя къща. И ще строя къща. Търсим други дървета. Но аз така правя в мой всеки Survivor. Вземам по едно семенце. И където видя кокошка, се вземам. И където ми е това къщата, наблизо се прави някаква така дупка 2 на 2 надолу. И там си слагам много кокошки, развъждам ги и после си правя чикен кукър. И сега търсим удобно място за къща. Търсим, ама няма дървета. Фил шеф мината. Това е шеф мината. Тупс. Шеф мината. Мина. Туп. Да вземем сега малко кол. За торчове. Вземаме много. Но... Абе, хора. Аз кой не взема камък и да се направя каменяк кирка. Аз си стоя дървеняк кирка. А пък стоя с дървеняк кирка. Извинете. Вижте така колко е по-бързо, хорица. И да, мисля, че наскоро ще има giveaway на едно интро. И да, не искам да спойлвам. Сега влизаме в магическата дупка. Пуф. Има вода. Аз така я наричам водата вода.
Това, ко беше? Ко беше това, бе? Къде си скелето? Къде е този скелет? Вижте на проки уменията. Копайте така, така. После слагате тюка. Ако не ви обиде, тогава. Тюка. И тюка. После копайте надолу и го видите. Готово. Ще е килнат. Килнахме го. Нямаме храна. Това е лошо. Те зализаме. Няма нищо. Не сме намерили още на айрон. What the fuck, бе? Както казах, не сме намерили още на айрон и сякаш някаква магиосничка ме е чула и с магическата пръчка излез айрон. Излезе. Да. Минарката, това коли беше? Не. Минарката свърши, но хора, ще везните за това, но искам да го направя, защото е много гадно. Да се усиля това. Готови сме, хората ми, господа. О, не е свършила мината все. Още ирон. Мисля, че още в първи епизод ще можем да си направим айрон дрехи. Да. Упс. Взехме ги. Минарата свършена. Сигурно е свършила. Да си направим 12 торца. И тук свърши, ама още не е свършила напълно. Виждам лаверино. Виждам и още една пещера, която не става. Която води на никъде. Виждам лаверино. Лавериньо. Ако ме зарете, ще е хубаво чувам паяк. Което е лошо. Паяк си лошо. Тук сякаш. Да има слаймове. What? Не знам. Да, клиповете няма са по-дълги от 15 минути. Са към 14. И да, още е рано. Според мен вече, като берем този айрон, всички ще може да се направим. За един за армор не иска 24 айрон. Дем колко много. Предостатъчно. Предостатъчно айрон имаме. За една броня. Така ще го изкопаем. Ей така. Вече долу. Готово. Тук какво има? Още ирон. Май се приближавам към слаймовете. Май се приближавам към железото. И да, аз обичам най-много началото да се развивам. И после вече като имам диамантени неща, диамантени брони, вече няма смисъл да играеш в този сървър. Развит си. И няма какво да правиш. Да.
За пар път виждам толкова айран. Ама нищо. Влиза с маса на 16. Не карайте. Още торчове трябва да правим. Тип. Няма нищо. Сега вече тръгвам към другата страна. Ей, към там. Но ще обера малко и кол с дървената кирка. Може да не искам да си хабя камена. Не, ще хабя. Абе, карай ти. Защото искам да събера малко кол, защото когато излезем на повърхността, ще се направя печка за да изпека айрана. Няма да има с какво да го изпека. С дърво не искам. Колко забрах? 18. Стига толкова. Още експлорляме. Там има ли? Не, да. После ще видим там. Сега слизаме по-надолу. Махай се! Майнца! Щяхме да умрем, бе, хора. За малко щеш да е R.I.P. За малко щях да съм такъв. Рип щях да съм на малко. Ирон? Лята сюда. Майни са. Махай се, бе. Има спаунър. 100% има спаунър. Сега ще ви покажа клипът. 12 минути. Ще си изключа зомбите. Да видя, наистина има ли спаунър? Не. Включвам си ги пак. Да, аз винаги играя първата нощ на да няма зомбита. Втората нощ играя на лесно, после на средно и после на трудно. И криката ми свърши. Нямам дърво, за да направя... Да. Нямам дърво, за да направя това, разбрахте. И тогава ще изкопаем колар. Колар ще изкопаем. Гледай, кой има тук? Капан, мога да изляза? Please, help! Отървах се от капана. Голдерино. Вкусно. Очень върху. Колко са клипчето? Още малко. И 11. Сега изгасям клипа. Казвам чао. И да, хора, това беше от мен. И чао!